Малко по-топло и молекулите биха изчезнали. Малко по-хладно и те въобще не биха реагирали. При тази температура извора е идеалното място за осъществяване на химически реакции. Възможно ли обаче молекулите да се разпадат с една скорост, а да образуват съединения много по-бързо? Толкова бързо, че важните за живота сложни молекули да не се разпаднат междувременно. За да разбере това, доктор Димър приготвя малки парченца от лава с капчици ДНК и РНК. Тази лава от повърхността е много пореста. Според нас този тип скала е била в контакт с водата на ранната Земя. Той ще ги изложи на реални условия. В горещия въздух, идващ от вулкана Килауеа на Хаваите. Това е първата мостра от ДНК. Тя е пропила в порестата лава. Някои хора мислят, че тези порести парчета са всъщност част от начина, по който е възникнал живота, защото там би било защитено протичането на някои от реакциите. Докато доктор Димър се приготвя веднъж завинаги да установи дали първоначалният живот би могъл да възникне в горещината на един вулкан, други два екипа учени, един от Харвард, другия от Южния датски университет, изучават въпроса за зараждането на живота от съвсем нова гледна точка. Те се надпреварват да го създадат за пръв път в лаборатория. Три екипа учени от цял свят се надпреварват кой пръв ще създаде живот от нищо. Начало на датската група е доктор Расмусен. Как вървят нещата? Много добре. Според мен животът може да бъде създаден в лаборатория. Мисля също, че животът може да бъде създаден по много различни начини. Не съм съгласен, че има само един начин. Различните групи имат различен подход и аз ще бъда много изненадан, ако всички ние не успеем да получим независимо няколко различни, много прости живи системи. Най-малката единица на живота – това са клетките. Организмите могат да се състоят както от една, така и от милиарди клетки. Но на клетъчно ниво всички клетки трябва да притежават три неща, за да могат да оцеляват. ДНК – информацията, необходима за синтез и репродукция. Метаболизъм – способността да превръщат храната в енергия и отделят преработеното. И мембрана – контейнерът, който да я предпазва. Както при видеоиграта Спори, целта е да бъде създадена нова форма сложен, многоклетъчен живот. За съжаление, ние не можем да направим нещо подобно нито на Франкенщайн, нито на Терминатор. Опитваме се да създадем форма на живот, която е много по-проста от най-простата известна, така че да се получи нещо, което е милиони пъти по-малко от най-миниатюрната бактерия. Това е много, много примитивен живот. Тези увеличени масни аминокиселини не са живи, но са съществени за живота. Както при сапунените мехури, добавянето на вода им помага да се преобразуват в сферични мехурчета, контейнери, които са идеални за запазване на клетката и функциите й, както и ДНК информацията. Контейнерът или мембраната е първата стъпка към създаването на живот. За датската група най-важното в тази рецепта е малка капчица рутении. Рутеният е рядък, стабилен метал, който е използван в самолетните турбини и компютърните чипове. И докато той може и да не е бил част от живота на ранната Земя, за създаването на живот в лабораторията рутеният е много важен, поради едно свое качество – той поглъща светлина. Това му качество осигурява достатъчно енергия за основни функции в простата клетка или протоклетката. Когато разтворът стане оранжев, това значи, че рутеният се е разтворил равномерно и може да се продължи към следващия етап. Ние се опитваме да направим протоклетката от възможно най-простите материали. Искаме да минем от мъртва към жива материя. Ние всъщност правим прехода от мъртво към живо. Това е най-същественото, а то никак не е лесно.
Втори член на групата приготвя епроветка пълна с масни киселини и солена вода в магнитен миксер. Много е просто. Под тази чинийка има непрекъснато въртящ се диск. Той всъщност е намагнетизиран и тук има малък магнит. А това следва магнита. Малкият бял магнит осигурява равномерно движение. Равномерното движение гарантира, че рутеният ще бъде равномерно разтворен. Сега започвам така нареченото титруване, добавяйки киселина, която да се разтвори напълно. Когато последната съставка, хидрохлорната киселина, бива добавена, този разтвор вече е идеалната среда за образуване на протоклетъчните мембрани. Тази мътна среда означава, че самосинтеза е успешен. Мембраните могат да бъдат видени само под микроскоп. Виждам съвсем ясно, че съм създал мембрани, които са от 1000 до 10 000 пъти по-тънки от вашата коса. Това е първата крачка в посока създаване на живот. Но има един проблем. Групата трябва да намери начин да осигури другите два необходими елемента – метаболизма и информационната молекула, или с други думи – гените. В нормалната жива клетка мембраната се контролира от специални протеини – пазачи, допускащи необходимото и отблъскващи всичко друго. За да се пребори с този проблем, датският екип реализира революционна идея. Премества протоклетъчната вътрешност отвън. Групата по химичен път прикача генетичен материал на повърхността на мембраната. Това премахва проблема с движението на ресурси вътре и вън от клетката. Обръщането на клетката наопаки елиминира всички трудности, произлизащи от ограниченията, налагани от мембраната. Така, когато вече имате клетката, можете да гледате на нея като на парче дъвка или тесто и да слагате различни неща на нейната повърхност. И така вашия контейнер е украсен с вашите гени, с вашите метаболически съставки. Те са полетнали. И това е контейнер. По този начин всички тези неща са в близък контакт едно до друго. Тези обърнати наопаки протоклетки никога не биха могли да съществуват извън епроветката. Но дори и с тази проста протоклетка, екипът не е успял да намери начин да репродуцира друго поколение клетки самостоятелно. Основна функция за всеки жив организъм. Почти на 6000 км от другата страна на Атлантика, групата в Харвард е открила много просто решение. Доктор Джак Состак и неговия студент Тинг Зу са намерили начин да накарат тяхната мембрана спонтанно да се дели, без да се обръща наопаки. Можем да ги накараме да растат и да се делят самостоятелно. Много дълго време ние възприемахме растежа по много опростен начин. Представяхме си как взимаме сферично мехурче, което просто става по-голямо. Мембраната може да нараства, когато малките масни киселини, наречени мицели, се комбинират с подобните в мембраната, като при това тя се разраства. Този тип растеж обаче води до трудности, когато трябва да се осъществи деление. Много е трудно да се получи сферична делеща се мембрана. Формата трябва да бъде променена, а за това е нужна енергия. За запазването на енергията, Тинг Зу разработва коренно нов процес – делене на клетката чрез просто трептене на средата. Вибрации, подобни на тези от вълна или течение. Тези клетки нарастват. От тук се оформя опашка. Под микроскоп се вижда как растежа на мицелите започва с издължаване на клетъчната мембрана. Тя расте по този изумителен начин, образувайки това влакнесто продължение. В един момент всичко от сферичната клетка ще премине в това удължение. След като клетката се разрасне в удължението, екипът я подлага на вибрации, като така създава нова клетъчна мембрана. Хубавото на този метод е, че тези дълги клетъчни образования са много крехки и е необходимо леко разклащане, за да се започне процеса на делене в дъщерни клетки.
Това е много важна стъпка в посока създаване на живот. Мембраните вече растат спонтанно сами. Но пътят до живо същество все още е дълъг. Липсва една съществена част. Да се разбере как сложните генетични молекули ДНК и РНК самостоятелно се възпроизвеждат. На Хаваите доктор Димър може би е на прага на ново съществено откритие. Учените вярват, че вулканите са били част от процеса на създаването на живот. Доктор Димър иска да знае със сигурност. Вижте, това не е ли изумително? Точно заради него съм тук. Реалните условия на планината Килауеа в Хавайския национален вулканичен парк наподобяват условията на ранната Земя. Ние сме точно на ръба на кратера Килауеа. Тук е доста горещо. Вулкана е активен, а от тук горещата магма, която е в основата на вулкана, нагрява тази част от вулканичната област. Кратера е вулканично отверстие, което обикновено се образува от срутване на земни маси в последствие на вулканично изригване. Според учените, когато живота се е зараждал, на Земята е имало много такива места. Тук, под въздействие на горещите газове, излизат водна пара, водороден сулфид и сяра, които образуват повърхностния слой. Всички са мислили, а аз съм убеден, че много хора и сега мислят, че живот е започнал в океаните. Но по това време в земните океани е имало твърде много калци, магнези, както и желязо. Тогава е имало много вулкани, имало и много дъждове. Така че вече имаме сладководна среда. А в такава среда могат да се случат много неща, невъзможни в морската. И това е една от причините, поради които аз много обичам да ходя на такива места. Да гледам какво е било преди 4 милиарда години. Но за живота е необходимо не само сладка вода. Нужен е също и източник на енергия. И тази енергия идва от вулкана под формата на топлина и реактивни химикали. Доктор Димър ще се опита да разбере каква е била ролята на енергията за разпадането и възпроизвеждането на неговите предварително приготвени ДНК и РНК проби. С Лора Шустър, която работи в парка, той търси горещо място с подходящите условия, където да остави своите проби. Температурата трябва да бъде около 70 до 80 градуса по Целзий или 160-175 по Фаренхайт. Ако е по-горещо, пробите ще бъдат сготвени. А ако е по-хладно, те няма да се променят. Тук има няколко. Ще отидем малко по-нататък. Погледни този хубав и дълбок е. Виж как брега се е срутил. Много внимавай. Ще бъда много внимателен. Но първо трябва да измеря температурата. Той използва специален електронен термометър. Жичката трябва да бъде потопена дълбоко в извора, за да се види дали температурата е подходяща. 49-50 градуса, това не е достатъчно топло. Топлината не е достатъчна. Трябват ми още 25-30 градуса. Добре, ще отидем да пробваме друга дупка. Ето там. Отново получавам малко над 50 градуса. Тези са неподходящи. Дъждът и всички други фактори допринасят температурата да бъде твърде ниска за условията, които искаме да имаме за нашия експеримент. Търсенето продължава. Забранено е, което е много добър знак. Тук наистина е по-горещо. Тази дупка е достатъчно близо и доктор Димър може да използва обикновен живачен термометър. Чудесно. 60, 70. Мисля, че тук ще стане. Добре, тук е 75 градуса. Изглежда, че всичко е точно. Да, мисля, че продължавам по плана. Ще проверя дали експеримента няма да се получи в този. Чудесно. Звучи супер. Този тук е идеален. Много добре.
Димър изважда предварително приготвените в лабораторията проби от лава, покрити с ДНК и РНК. Опаковани във фолио и обвити с метална мрежа, те могат да температура до 760 градуса по Целзий. Той се опитва да разбере дали извори като този не само ще разложат градивните парченца на живота, но и ще ги синтезират отново. Искаме да проверим дали ще протече някаква реакция, в която молекулите ще реагират и ще образуват големи, сложни молекули, което е много по-интересно. Ако ДНК и РНК молекулите се възпроизвеждат, доктор Димър ще има солидни доказателства за произхода на живота. Всичко може да е започнало в вулканична среда. Необходими са ми 2 часа, за да разберем дали е така. В лабораторията това време е напълно достатъчно, за да разберем дали реакциите протичат. Фолиото запазва топлината на пробите и не допуска дъжда да ги охлажда. Сега тук топлината просто ще се акумулира. Тя от своя страна ще възбуди молекулите и те евентуално ще се свържат. 2 молекули се сближават, водната молекула се губи и връзката е на лице. По този начин стават нещата и в живота. Изглежда, че тук всичко върви чудесно. Температурата е каквато трябва да бъде. След няколко часа ще видим какво се получава. Ако резултатите на Димър демонстрират самосинтез на ДНК или РНК, това ще бъде сериозна стъпка към разкриването на загадката на живота. А също така ще бъде и голяма крачка напред към създаването на живот в лабораторни условия. Тайната на живота може би се крие в хавайския вулкан Килауеа. За да разбере това, доктор Димър се връща и проверява ефекта от въздействието на топлината и газовете върху неговите проби от лава. Те са покрити с ДНК и РНК, информационните единици на живота. Тези проби са прекарали 2 часа във вулканичен отвор при температура 75 градуса по Целзий. Ето ги и нашите проби. Те са сухи и са доста горещи. Не мога да ги пипна. Всяко от тези малки парченца вулканична лава представляват различен експеримент. Предполагам, че под въздействието на киселинността и температурата в тази вулканична дупка са протекли някои химични реакции. В своята лаборатория в Калифорнийския университет Санта Крус, доктор Димър анализира резултатите. Първо той добавя дестилирана вода към пробите. На ранната земя дъждът или приливът така са отмивали сухите нуклеарни молекули. Водата ги отмива от парченцата лава. Това дава възможност на отделните молекули да се доближат и да реагират, като се съберат или разпаднат. Намокрянето размесва молекулите, които са били преди това сухи, и така те имат възможност да реагират. Това е циклично намокряне и изсушаване. Този цикъл е много важен за концентрацията на органични съединения, необходими за произхода на живота. За да разбере дали ДНК и РНК са се разпаднали и синтезирали отново, той извлича концентриран разтвор от всяка проба и го поставя в специален гел. Гелът е поставен в електрическо поле, което сортира молекулите по размер. По-големите молекули се движат по-бавно и остават близо до повърхността, докато по-малките парченца се движат по-бързо и падат на дъното. Веднъж сортирани, молекулите биват оцветени, за да се различават. Димър прави снимка на резултатите от микроскопа. РНК – това са късите дебели черти. ДНК са тесни и дълги. Аз лично съм много изненадан, че РНК се оказаха по-здрави от ДНК. Това е контролната РНК, която не беше обработвана, а тук са обработените РНК молекули. Изглежда, че голяма част, може би 90% от тях са преживели в тези условия. А това е добре, защото за ранния живот е било необходимо РНК да бъде стабилна при високи температури. Но Димър иска да види не само дали са оживели. Той търси самосинтез, възможността на органичните молекули сами да се образуват извън клетката. Това критично за живота свойство. Самовъзпроизвеждането на РНК молекули във вулканична среда би било голямо откритие. За съжаление,
празната колонка показва, че няма самосинтез на РНК. И разбирането на Димър, Состак и Расмусен за сложните системи на живота трябва да бъде преосмислено, преди от епроветката да бъде получено живо същество. Сега други учени търсят отговора на този сложен въпрос. Отвъд Земята. С помощта на намиращия се на Земята телескоп Кеплер, учените търсят малки, подобни на Земята планети, въртящи се около звезди Слънца. През следващите 3,5 години те ще получат над 100 000 слънчеви системи. Учените се надяват, че някои от тези планети обикалят на достатъчно разстояние от Слънцата си, за да бъдат подходящи за наличие на езера и океани. А ако бъде открита и течна вода, тогава шансовете за откриване на предпоставки за живот стават още по-големи. Надяваме се с помощта на Кеплер в следващите 3 години да открием няколко десетки планети като Земята. Интересувани техния състав, тяхната атмосфера и какво има на повърхността им. И накрая отговор на въпроса: сами ли сме? Но най-голямата ни надежда за намиране на извънземна форма на живот вероятно е създаване на живот в лаборатория с помощта на обикновена биохимия. Може би ще успеем да отговорим на основните въпроси за произхода на живота, без въобще да напускаме нашата планета. Ако условията, необходими за започване на живот, са различни при различните вулкани и горещи извори, тогава животът би трябвало да е много по-често срещан. Доктор Бейда вярва, че образуването му в лед е друга възможност. Тези замразени стъкленици съдържат много от същите кафеникави аминокиселини, създадени от доктор Стенли Милър в експериментите му разряд на искра. Години преди това те са били напълнени с водороден цианид и поставени на студено. Получава се така, че когато водата замръзне, в нея остават малки джобове с много концентриран разтвор. Тук се случват и всички химични процеси, а тези джобове могат да останат незамръзнали дори и при много ниски температури. Не само животът на Земята е могъл да започне на студено. Според доктор Бейда, извънземният живот може би е много по-близо от очакваното. В нашата Слънчева система. Но не на планета, а на Луна. Европа. Луната на Юпитер. На този леден спътник на Юпитер, както е известно, има океан от вода, покрит с лед. Хората се интересуват дали в океана на Европа има живот. Моята гледна точка е по-различна. Вероятно, много от химичните процеси, довели до създаването на химични съединения на ранната Земя, протичат сега в океана на Европа. След милиарди години, когато нашето Слънце се превърне в голям червен гигант и погълне Земята, изведнъж океана на Европа ще се разтопи. За мен Европа е един голям съд, пълен с пребиотични вещества, които тогава ще реагират наново и така в бъдеще в нашата Слънчева система животът ще се зароди отново. Дали учените ще успеят да открият тайната на произхода на живота в някой ледник или в горещия вулкан? Един факт е ясен. Ако с помощта на науката бъде създаден живот в лабораторни условия, това ще промени света. Учените вярват, че живота на Земята се е появил преди 4 милиарда и 400 милиона години. Сега, с прогреса в областта на протоклетъчните мембрани, ние може би сме на прага на втори произход на живота. И с него идва възможността да бъде създаден един съвсем нов свят. Студио Медиалинк.